Добре дошли, скъпи приятели, на 15-то издание на Джоме фестивал. Отново тук много свети, има и някакви нови лампички, така, много камери, едни прекрасни неща, за които сега ще говорим на стените. Така, всички се вълнуваме, винаги първите дни на ноември и последните дни на април, първите на май. Свето, ще ти дам думата сега. Ще дам малко трудно говорене сега. Да, давам думата на директора на дългогодишния директор на дългогодишния фестивал с Джоме формат. Светослав Гидов! Легендата! Легендата! Ами благодаря на всички, които дойдохте тази вечер. Този фестивал, нали, всички винаги съм казал, че е започнал на шега, 15-то издание не е вече шега някакси. Да се събирам за 15-ти път, за мен си говори за някаква традиция и дано да си се събираме все по-често и по-хубави поводи. Много мислих си, че това издание ще са малко по-малко участниците, изведнъж като подредих програмата, пак излизаме над 11 часа и така нататък. Всъщност има постоянно кандидати, които правят малки форми, което всъщност ме радва, че има ниша за този вид изкуство. Затова вече нещата да стават по-клипови, по-YouTube формат, по-лесно и по-мобилно. И вече с помощта на споделянето в интернет, всъщност пък и по-достъпни за повече зрители. Това ме кефи, искам да ви благодаря на всички, които участвате, искам да благодаря на всички, които са дошли като наши гости, да се забавлявате, да пиете една чаша вино при Рени, нашата кметица на фестивал. Там са билетите. Така и явката да продължим. Аз да продължим. Да. Обаче, всъщност ние прескочихме нашия така неформален лидер. Николина Богданова! Не знам защо няма заслуги толкова за фестивала. За фестивала имат заслуги всички, които участват. Наистина за 15-ти път имаме участниците, които са за 15-ти път, родити. И всъщност това е единственото и най-същото днешно на този фестивал. Това е последователност и участието на хората. И всеки път ще се страхотно забавлява. И всеки път нови хора. Нови.